Колежката на Джейло Нели Фуртадо изненадващо съобщи, че ще преустанови музикалната си кариера след излизането на шестия й албум. Като причина за решението си Фуртадо изтъква, че иска да отдели повече време за 13-годишната си дъщеря Невис. Нели Фуртадо направи забележителна кариера на певица, автор на песни, продуцент и актриса. 38-годишната певица призна, че е живяла на изключително бързи обороти още от 20-годишна и това е наклонило везните към решението да се откаже от музиката. С клип